Здравейте, нека да си поговорим за Меркурий в Риби. Меркурий в Риби имат много силно въображение и силно интуитивен ум. Трудно им е да се фокусират върху ежедневните практични неща, защото не това е целта им. И всъщност, сега като кажем каква е целта им, ще разберем защо им е толкова трудно в ежедневието. Целта им е да се включат в несъзнателното, да се включат към сферата на сънищата, мечтите и Вселената, да преведат от там това, което ние, човечеството, трябва да знаем и понеже често думите не достигат да се направи това нещо, да се използват други видове изкуство, включително и думите, за да може да се преведе това на нашия език, на човешкия ни наш език. Това е доста, доста голяма цел. Доста амбициозна, доста плашеща, доста огромна. И заради това на Меркурий в Риби ме толкова трудно в ежедневието, защото те знаят, че тяхната цел не е толкова практична, не е толкова ежедневна, колкото те абсолютно подсъзнателно да се свързват аз Меркурий в Риби с теб някакъв друг човек, с някой друг, Меркурий в Риби са хората, които абсолютно чрез емоциите си, чрез опипването на подсъзнателно ниво, какво се случва, успяват да попият цялата информация. Те, на тях много често им става много, когато са в големи групи от хора. Става им много, когато са притиснати да направят нещо, което не искат. Защото те вярват на усещанията си. Те изглеждат все едно не слушат, не обръщат внимание, когато им се говори, но те попиват абсолютно всичко. Те могат да изглеждат много разсеяни, могат да изглеждат много хаотични, но на тях не им трябва само да слушат, за да разберат какво ти имаш предвид. Те попиват абсолютно всичко. Езика на тялото ти, цялата околна среда около нас. Така че те са много чувствителни, емпатични, в същото време обаче са с много размити граници. При тях е много трудно да се разбере кои са те и кое е всичко това, което те са натрупали в главата си. Тъй като им са много размити границите и всъщност тяхната информация, която е в тяхната глава, могат да бъдат техни спомени, може да бъде нещо, което те са гледали, като сериал, може да бъде музика, песен, която са слушали. Много е трудно, защото техните собствени граници са размити, така че е много трудно на хората около тях да разберат ти сега всъщност това твой спомен ли е, нещо, което ти ми казваш, или си го прочел някъде, или си го гледал, или някой ти го е казал, ти ми го преповтаряш. Много е трудно, защото и те самите не могат да ги разграничат тези неща. Понякога не успяват да се изразяват правилно или както те искат, защото на тях думите не им достигат, за да изкажат това, което те знаят. Те попиват толкова много и толкова много попиват не само от околната среда, но и от Вселената, от подсъзнанието на всички останали, че просто знаят някакви неща, но не могат логично да го обяснят. Не могат да го обяснят така, че хората да го разберат. И това е много трудно за тях. Има разминаване между факт и реалност в повечето случаи, тъй като тяхното въображение е толкова развито, че те могат да започнат да вярват в неща, които те самички са си въобразили. Те могат да си въобразят някаква ситуация, да станат емоционални заради тази ситуация и наистина да повярват, че тя се е случила. Има разминаване между и размиване между факт и реалност. Негативното им качество е, че те заради цялото това нещо могат да бъдат видени като непрактични мечтатели. Те са до толкова непрактични, че са безцелни, взимат лоши решения и освен това са много объркани. Също така те могат да бъдат лесно раними, защото те вярват в доброто на хората и за съжаление някои хора могат да се възползват от това. Меркурий в Риби имат едно скрито оръжие, което сега се няма да бъде толкова скрито, когато го кажа. Но това е, че когато те усетят опасност, когато те усетят заплаха от околната среда или от човека, с когото разговарят, или от където и да е, те ще избягат. По каквито и да е начини.
могат да просто да не отговарят на човека, могат да буквално да се станат и да си тръгнат от ситуацията, могат да не се явят на второ интервю за тази работа, защото е било и моя странна енергия, но те не могат да го обяснят по никакъв начин. Това може да изглежда много грубо на хората, може да изглежда все едно е неуважително грубо и хората и Меркурий в Риби ги връзват и им връзват Еникия. Но истината е, че Меркурий в Риби усещат ситуацията и усещат хората. И тъй като не могат да го обяснят, те решават просто да действат. И това е единствения начин, по който Риби могат да се спасяват. Ние сме говорили постоянно за това в почти всяко видео за Риби. Истината е, че единственото оръжие, което Риби притежават, е, че имат люспи. Имат перки и могат да бягат. Това е единственото, което могат. Другите водни знаци имат твърда черупка, имат щипки, Скорпион дори има отровно жило. Риби нямат такива неща. Риби имат люспи и перки и опашка. Това е единственото, което Риби имат. И могат да се тръгнат. Могат да се тръгнат по най-гъвкавия начин. И понякога да... Понякога може да изглежда на останалите, че да повярваш на Риби е като да хванеш риба с голи ръце. Че те постоянно се използват и постоянно казват нещо, пък не се случва това, което те казват. И това е просто защото, когато те са несигурни, те предпочитат да си тръгнат. И когато усещат някаква странна вибрация и усещане, предпочитат да не се занимават. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен.